Това. Религенът е голям, защото Бог и сигурно Божите родят на българския лозя. Който добре зарязва на лозото на 14 февруари и заедно с мен е през цялата година на лозето в студ и в мраз, ще се радва на богат урожай всяка година. Нека до година да е още по-голям, да прелеят бъчвите от вино. Трифоне, на 19 юли преди 5 години, този ден паметен за нашия град, изпетелен, изхлад и бендиня, богинята на плодородието, засадихте тази лоза от кадището на Орфе. Тя плоди много и не радва със своето ароматично гроздо. Време ли е да я убере? Сега ще видим. Нека да дойде най-младата гроздоберачка и да откъсне най-големият грозд, за да му опитаме черата, която в най-скоро време ще се превърне в безценен дар. Yeah.
нека всички разберем защо Орфей е пеял толкова хубаво. Защото я чиял вино от гроздето на ето тая лоза. А след виното идва и веселието. Нека да се веселим всички на хорот. Yeah.
която ни свързва с дедите ни и е гаранция за бъдещето на нашето отечество. Няма ли народни данъци, помектани, подцени, скоро няма да има България. Благодаря нам само от Зорница и на школата Роеница за това, че направиха неповторим празник победитбата на Орфеевата лоза. Свещена, защото и нашия град е свещен. Благодаря.